Обичайно ниски температури, които бяха регистрирани в Пловдив през Останете сега с синоптичната прогноза. Замръзна ми устата. И спортните новини с Мариела Хубинова. Добър вечер и с спортните новини. Отборът на Ботев Пловдив Поднесе изненада и победи Левски с 1-0. Изкаш ли се, защото вчера правиш един репортаж и не можеш да си изкашляш и заблуждаваш хората. Аталанта и Ювентус 2-2, Каляри 1-1, Фиорентина Реджина 3-0, Ливорно Рома 0-1, Самдория Емполи 3-0 и Удинезе Самдория 1-1. Джустин Енен спечели женския тенис турнир в Цюрих. Ти казваше вчера по това. Признай си. Момент. Капитана на българският национален отбор по футбол Димитър Бербатов попадна в десятката на най-добрите български спортисти. Има нови медикаменти. Победа със сигурност запазва тези техники.